И здравейте, готини пичове, аз съм готиния пич и се връщам и с калинката и черния котарак Събайсър. Ще играем калинката и черния котарак. Ако сте нови в канала ми, ако не сте се абонирали се, да не изпускате бъдещите видеа и харесайте видеото. Сега продължаваме с играта. Айде, продължаваме с играта. Малко се ударихме. Нищо. Събирам някакви точки. Видел съм ти да е такова. Ако сте гледали калинката и черния котарак, напишете в коментарите. Моля ви, пичове. Малко да вкараме други игри, не само Майнкрафт да играем. О, да знаете в Майнкрафт. Играта пак замина. Аз пак изтрих Майнкрафт, изтегли. Имам изтеглена. Пак ще играя Майнкрафт. Но всичко къщата ми там няма да ги има. Не знам, може да ги има, но ще видим. Но съжалявам за Майнкрафт, но нищо. Може да почнем пак много оцелян и може да си върнем нещата. Нещо сега продължим с играта. Някаква каска има тук. Шлем. Не знам. Опа, как се ударихме. И пък не само се удрами. Ай, благодаря с 83 абоната. Да сте живи, здрави, готини пичове. И ако не сте се абонирали, абонирайте се, харесайте видеото. И когато се абонирате, няма да изпускате бъдещите видеа, не се различни игри. И да харесате видеото. С палче нагоре. И оставите коментар, какво мислите за играта. Опа, къса дай. Да, продължаваме да играем калинката и черния котарак. Ти добияк. Аз сякаш гледам калинката и черния котарак. Виждам тук. Бащата не е Диана. Този е Хокмод. Ще го изпусна тази сцена, не ми се гледа. Сега сме то с Хокмод. Бащата не е Диана, то се сгодея. Те с някакви пеперутки сега събираме. Опа, ударих се. Ударих се тиквата. Не, ще да кажа Спайдермен, не играем да с Спайдермен. Искате игра с Спайдермен? Напишете в коментарите. Разбира се, че сме игра с Спайдермен. Аз за вас правя. За вас. Ще какви игри на Спайдермен има. Да, сякаш гледаме калинката и черния котарак. Оставите харесване. Лети моя кума и го направи зло. Да, париш. Ето го пак Хокмод. Успята на Едириан. Сега трябва да го гоним този. Забравих му името на този. Ще го превърнем в злодей. Я, ще стане? Да. Да. На английски е. Ще го пропусна тази сцена.
О, аз пък клана искам, ето го Хикса. О, пак се връщам в началото. Нищо. Тези пепери са много важни. Да, много са важни тези пепероди. А вие сте много важни да се абонирате и да харесате видеото. И се ударихме. Нищо. Да видим кой има друго. Това е една скалинката. Няма да имам скохмок, тази скалинката е черния котарък. Да, ето е писаната на калинката е черния котарък. Няма да бъдем хохмок, ще бъдем калинката. Ето е писаната на калинката е черния котарък. Пак се ударихме. Маринет. Японченк. Сега сме с Маринет. Не с калинката. Калинката е Маринет. Сега сме с костюма. Бисквитка. Сега сме и калинката вече. Обличате с костюма. Кой си го облече костюма? Аз не го видях. Още една бисквитка. Сега двойно ще ни дадат. Явам тези бисквитки за какво са. Пак двойно. Добре, искам из черния котарък. Къде е черния котарък? Това сигурно са другите гради, трябва да ги отключим. Червено. Добре. То с някакъв злодей се справим. То с Египтина. Сега трябва да се пазя. И так са... Ще пробвам да го минем и да свършим вече с видеото. Минахме го. И пък го минахме. Да. Това всичко беше видеото.
Ако сте нови в канала ми, абонирайте се, харесайте видеото, да не изпускате бъдещи видеа. Аз съм готиния пич. Вие сте моите готини пичове. Чао и за нови срещи. И скоро пак се видим.